името ми е Васил Вински. Днес ще поговорим за първи стъпки в Node.js и се надявам да успеем да си направим едно бързо чат-приложение, използвайки някои от най-новите технологии Node.js и WebSocket. Първо, нека да си поговорим какво представлява Node.js и по какъв начин то се... защо е толкова интересен и по какъв начин то изпълнява цялата тази асинхронност при него, без да имаме много, много нишки. В JavaScript асинхронното програмиране се изпълнява посредством callbacks. Ние сме свикнали, работейки с DOM-а, т.е. с DOM дървото и с фронтенд задачите, които са ни се, с които сме се сблъсквали, да използваме callbacks ежедневно, главно или за потребителски ивенти от сорта на когато е натиснал потребителя някой бутон или някакво друго действие извършил, да съответно ние да направим нещо като отговор на това, без да блокираме цялото приложение. Друг случай, в който използваме асинхронно програмиране в JavaScript е когато използваме AJAX, когато пускаме един request, чакаме отговор и когато получим отговора, се изпълнява нашия callback. Това е the JavaScript way. Това е начинът, по който Node.js също действа и се справя с тази асинхронност. По какъв начин го прави то? Какво става зад кулисите? Зад кулисите има един така наречения event loop, който, както сами може да сетите, е един цикъл. Event loop, какво може да е? Цикъл, естествено. Той е един безкрайен цикъл, който се върти непрекъснато и той се изпълнява от един единствен процес, което го прави еднонишков. Обаче това не ви обърква, защото Node.js като цяло може да се каже, че е много нишков. Защо? Архитектурата му е много интересна. Имаме от една страна event loop-а, който реално е един безкрайен цикъл, който непрекъснато се върти. Тук може да видите, ето това е. Node's event loop monothreaded. Обаче какво става зад кулисите? Зад кулисите той се връзва към един пул от worker threadове. За да го обясня по-просто, Node.js всъщност не е нещо groundbreaking, нещо изключително ново или нова парадигма или нещо такова в програмирането. Той реално събира на едно място две неща. Събира JavaScript Engine, използвайки V8 engine на Google, от една страна, а от друга страна събира чисто стандартни C и C++ библиотеки за работа с файловата система, за изпълняване на веб заявки, за четене от база данни и така нататък. По какъв начин става цялата магия? Node.js изпълнява event loop-а. Тоест този безкрайния цикъл се изпълнява от JavaScript engine-а. Когато, примерно, кажем, искам да прочета някой файл, един от тези тредове, които са отзад, които непрекъснато седят готови, започва да чете от файловата система. И когато е готова част от съдържанието, примерно някакъв пакет е готов за обработка, посредством JavaScript engine-а, то notify-ва event loop-а казва, аз вече имам парче от файла, който ти трябва, например. Ето ти го. И в този момент се извиква нашия callback. По този начин се получава точно тази асинхронност, без да имаме много нишки. Основната ни нишка е една. Това, че отзад имаме много процеси и много нишки, които работят в бекграунда, това е което извършва цялата магия. Обикновеният пайплайн на работа с Node.js е следния. Потребителя пуска един request, той влиза в event loop-а. Event loop-а регистрира callback към тези worker thread-ове, които започват те да вършат своята работа, като през останалото време event loop-а продължава да си върви. Него не го интересува какво се случва. Той е на принципа на pub-sub, т.е. не ни викай, ние ще те викнем. Тоест, те ще му кажат, когато те си готови. Няма нужда да ги пита непрекъснато, вие готови ли сте и така нататък. Което е начинът, по който се справя с тази асинхронност, без да е много нишков. Така, толкова за архитектурата. Сега ще си поговорим накратко какви са някои от нещата, които ни позволява Node.js и защо е толкова готин. Ще видите как, надявам се да успеем доста бързо, да си направим един сървър, който ще е един real-life чат сървър. Първо си поговорим за пакетите.
В Node.js пакетите представляват малки библиотечки от open source обществото, които може да използвате всеки един момент. И те изключително лесно се инсталират и изключително лесно можете да ги добавяте към вашия проект. Те се описват в един елементарен обикновен JSON файл, като NPM, това е Node Package Manager. Това е един менеджер, който неговата работа е да прочете този прост JSON файл и съответно да ви инсталира вашите dependency-та, ако вече не са инсталирани, ако ги нямате все още. Така, един примерен JSON файл, сега ще си package JSON файл ще си напишем. Така, имам тук един малък чичит, нещо тук забравя. Първо, което ни трябва да кажем именно нашето приложение. Ще го наречем примерно Softphone Chat. Така, след това ни е необходимо да му кажем някаква версия. Ще му кажем примерно 0.0.0.1. И от тук нататък вече можем да описваме нашите dependency, т.е. какво трябва на нашето приложение, за да тръгне успешно. Синтаксис е изключително прост, изключително приятен, просто се пише dependency и почваме да изброяваме dependency-тата, които са ни необходими. Ние ще използваме само два пакета. Това са Express, което е един, нарича се middleware, което се връзва към основните библиотеки на Node.js, които използва и добавя допълнителна функционалност, която нас изключително много ще ни улесни. След като кажем пакета, който искаме да инсталираме, можем да му дадем и някаква версия. Можем да му кажем примерно 4, всичко, което е 4.2. нещо си. По този начин можем да фиксираме нашите dependency-те и когато излезе нова версия, примерно на Express, това да начупи нашата функционалност. За всеки случай, все пак ще използвам аз тази, която съм използвал и когато съм подготвил демото. И другото, което ще използваме е WS. Това е един модул, който се грижи за WebSocket-ите, начинът по който ние ще правим нашата комуникация. Така, неговата версия мисля, че беше 0.431. Така. И това е абсолютно всичко, което на нас ни е необходимо, за да можем вече да си всичките dependency-та вече сме ги описали някъде. А те реално откъде идват тези dependency-та? Те идват през Node Package Manager. Това е ето този сайт, npmjs.org. Надявам се да го зареди. Тук са... добре. Може някой да ми каже... Към средец мога да тя кажа. 1.5.3.5.9. 7.3.5.9. Така. Малко имаше, сега спре. Така. А какво задвижва нещата отзад? Смисъл, какво търси за тия dependency-та? Като какво е Node.js, като binary? В какъв смисъл? Сега ще покажа, също като ги инсталираме тези dependency-та, тя се създава една папка node-modules, където са абсолютно всичките dependency-та, с техните библиотеки, с техните, нали, техните си dependency-та. Всичко се организира по този начин и в една папка на едно място са събрани всичките модули, които са ни необходими на нас. Само да го запазя този package JSON файл. Така, само да питам така, виждате ли всички и най-отзад? Добре, ще го запазим някъде на десктопа. Така. Така, вече след като сме го запазили, единственото, което ни остава да направим, е да отидем в папката, съответно, която сме го запазили, да си отворим един команден прозорец и да напишем следното нещо, което е изключително сложно. npm install. Това е всичко, което ни трябва. Това, което ще се случи, Node Package Manager ще прочете нашия package JSON файл, ще провери точно за тези версии, дали ги има, дали всички dependency-та са met, дали са изпълнени както трябва и ще ни ги запази в папката node-modules. Ето, това е, което ни е създадено тук. Една папка, където са ни двата модула, които инсталирахме, които ще ни трябват, за да продължим нататък с нашото демо. Така,
Горе-долу отговорих ли на въпросите? Да, не разбрах как се вика NPM от командния промпт. В смисъл имаме да инсталирам Node.js. Да, имаме инсталиран, значи на машината имаме инсталирана Node.js, NPM върви заедно с него. И то се регистрира в глобалния пат, т.е. ти би трябвало да можеш, откъдето ви си отвориш командния прозорец, като напишеш Node или NPM, да можеш да боравиш с тях. Така, добре, супер. Тук съм описал някои други package менеджери и други, друга част интересни неща, които спомагат за вашия workflow. Това са още три тула, които няма да разглеждаме, но мисля, че трябва да ви ги споделя накратко. Yoman, Grunt и Bower. Като те са реално за scaffolding, за бързо, за automation, за допълнителен dependency resolution и един вид, които тях няма да ги гледаме, но ако имате интерес, можете да ги разгледате, защото наистина доста бързо ви помагат. Примерно с две команди може да си инсталирате готов темплейт с Bootstrap, с там SAS и Minify, какво ли още не, буквално с 2-3 команди, те са такива готови пакети. Така. Сега ще кажа две думи за HTML5 WebSocket-ите. Какво представляват WebSocket-ите? Доста бяха нашумяли близките години и вече абсолютно всички браузери, модерни браузери, ги използват, т.е. ги поддържат както трябва. Какво представлява WebSocket-ите и защо толкова много шум се дигна около него? Това представлява двупосочна комуникация през HTTP, т.е. на порт 80 имаме възможност да правим двупосочна комуникация между сървъра, между нашия сървър и нашия клиент, като без изчакване, няма AJAX колове, няма нищо, което да забавя самата връзка. В момента, в който сървъра каже, че иска да изпрати нещо на клиента, това се изпраща директно по този WebSocket. Как ставаха преди нещата? Ами, може би някои от вас са чули за long polling, където се праща един request, и седи и се чака, докато, примерно, седи и се чака 20 секунди, докато сървъра най-сетне не го обработи и тогава връща отговора. Но това е при всяка комуникация с клиента, трябва преди това клиента да е попитал нещо. А с WebSocket-ите го нямаме това изискване. При нас можем да изпратим на клиента каквото и когато си поискаме, защото е persistent, двупосочна връзка. По какъв начин става самия negotiation? Ами изпраща се един така наречен upgrade request. Сървъра връща един response 101 switching protocols, което това реално е handshake и авторизация, т.е. разбират се двете по какъв начин ще са параметрите на връзката. И когато е готово, вече имаме един socket, една връзка между тях двете, по която можем точно да правим тази двупосочна комуникация. Защо ви говоря за WebSocket-и? Защото event модела на Node.js е много хубав точно за това нещо. Те са един вид на match made in heaven. Защото когато има някакъв event, ние веднага можем да го изпратим по тази двупосочна комуникация, без да чакаме някакъв отговор, без да има някакво допълнително изчакване, примерно в друга нишка, в друг процес или нещо такова. Така. И освен сега, да започнем да си пишем нашето приложение, за да видите всъщност колко е просто. Ще видите как ще си направим един сървър за около 10 на 15 реда. Мисля, че не би трябвало да ни отнеме повече. Аз обаче малко ще читна, защото на фронтенда не обичам много да се занимавам. И тук съм подготвил един много прост HTML файл. Единственото, което има в него, е две празни полета и един бутон. Ето, си пишем името, съобщението, което искаме да пратим, и натискаме Send, което след това очакваме всеки един от потребителите в нашия малък чат да го получи. Така. Нека първо да ги взема тези файлове. Така. Само да видя къде беше, да. Тази презентация, заедно с всички source code, който предварително съм подготвил,
съм е качил в GitHub, т.е. най-накрая ще ви пусне, ще ви покажа и линк, където може да си изтеглите и допълнително да я разгледате, ако имате желание. Тук си създавам една папка статик, в която съм сложил абсолютно нищо особено не съм сложил в нея. Това е просто един HTML файл. Както ви казах, в него имаме два инпута. Един бутон, който ще ни е send бутона, и отдолу малко JavaScript, който взима името, взима това, което потребителят е въвел като име, взима това, което потребителят е въвел като съобщение и го изпраща на сървъра. Може би това ще е нещо по-ново за вас. По какъв начин се дефинира WebSocket, т.е. по какъв начин от клиентска страна става това нещо. Както казах, повечето модерни браузъри го поддържат и се дефинира по най-елементарния начин. New WebSocket и подаваме адреса, към който искаме да се вържим. След това, за да можем да изпълняваме тази комуникация, имаме три функции, които трябва да си дефинираме. Това са OnMessage, OnConnect и OnError. Тези три функции ще се извикват, когато този ивент настъпи. Примерно OnMessage, разбира се, когато имаме някакъв message event, ще получим нашето съобщение и вече след това ще можем да го прочетем и да го обработим и да го визуализираме на потребителя. Забравих само да кажа за WebSocket също така, че при тях данните се предават в стринг, като стринг, не като JSON или по някаква друга причина, защото на тях основната им идея е да не са по някакъв начин вързани с JavaScript или с някакъв друг език, а просто да подава един елементарен стринг, който след това ние ще си го парснем към стандартен JSON и ще го покажем съответно на потребителя, другите хора в чата какво са написали. Така, това е абсолютно всичко, което ни е необходимо. Тук закачим и бутона Send да работи. Мисля, че тук не би трябвало да има абсолютно нищо неясно. Нека сега обаче да започнем с нашето приложение. По какъв начин работи приложението, по какъв начин работи като за начало всички тези модули, които инсталирахме първоначално. Сега ще ви покажа много набързо по какъв начин се извършва това пакетиране, т.е. по какъв начин Node.js, когато са го създавали, са решили да се справят с scope. Защото в JavaScript всяка функция има function scope, но няма такова нещо като module scope, като namespaces, т.е. много трудно може да се говори за нещо такова. Начинът, по който в Node.js са решили този проблем, е чрез NPM, т.е. чрез require и чрез всичките модули и синтаксиса, които са вкарали те за модули. По какъв начин става това? Ами сега ще ви покажа един прост модул. Дефиницията му може да е каквото си поиска. Може да направим обект, може да направим функция напълно в наши ръце. Примерно ще направим една променлива гошо, която ще е някакъв обект, която ще има в себе си, да речем една функция. SayName, да речем, която ще връща името на нашия Гошо и някаква променлива, примерно Age. Нашия Гошо на 20 години. Добре, до тук виждате, че е напълно стандартен JavaScript синтаксис, абсолютно нищо ново не сме добавили. Тук идва точно интересната част и начинът, по който се правят точно тези namespaces. Трябва да добавим model.exports. Това казва на Node.js какво реално, когато прочете този файл, когато този файл бъде прочетен, какво ще бъде върнато на потребителя, т.е. на този, който се опитва да го отвори. В случая ще направим model.exports равно на Гошо. Тоест ето това нещо, този обект ще ни бъде върнат, когато се опитаме да прочетем този модул, да го използваме някъде другаде в нашето приложение. Сега ще направим точно това, ще си направим някаква малка програмка, даже не и програмка,
едно малък пример, който да ни покаже по какъв начин става точно това четене на тези модули. Става последния начин, с ключовата дума require. Пишем var Ivan равно на require и тук подаваме името на нашия модул. Нашия модул се казва simple модул. Така, и сега в момента, в който напишем на конзолата какво имаме в Иван, т.е. какво сме взели в този модул, ще получим ето това нещо, този, самия този обект. Даже може да направим ето така, Иван.age мисля, че беше. Така, извънш Иван стана Гошо. Или Гошо стана Иван. По какъв начин изпълняваме нашето приложение? Просто отваряме един команден прозорец, пишеме node и името на файла, който искаме да изпълним. Така, ето, node, example, мисля, че го бяхме кръстили, .js. И ето това нещо ни връща... Така. Така, по-добре ли? И както виждате, това ни помага, този подход ни помага да се справяме точно с всички тези проблеми, когато се говори за namespace в контекста на JavaScript. Това беше просто един малък пример, за да ви покажа по какъв начин работят модулите. А сега да се върнем към нашето чат приложение. Ще си направя един абсолютно нов файл, който ще го кръстя app.js. И в него като хубава практика е да се използва strict, use strict да се пише на отгоре. Това означава да се използва стриктния режим на JavaScript, който ни позволява малко по-голяма сигурност, когато става въпрос за глобални променливи, примерно за чейна на calling и caller. Там е малко по... ограничава някои от лошите страни на JavaScript, така да го наречем. След това, което можем да направим, понеже Node.js има в себе си, той върви заедно с един комплект от стандартни библиотеки. Това са примерно FS, което е за работа с файловата система, които са вързани точно към тези C и C++ workers, за които говорихме по-рано. За работа с HTTP, т.е. да изпращаме заявки, да слушаме на някакъв порт. За работа с, дори с бази данни има такива допълнителни модули. Тук ще използваме един от вградените модули, който се казва HTTP, който ни помага да си създаваме HTTP сервер изключително лесно и изключително бързо. Следващото нещо, което ще използваме е Express. Този модул, който инсталирахме малко по-рано, който първо го дефинирахме в нашия JSON файл и след това то автоматично всъщност беше инсталиран. Следващото нещо, което ще направим е съответно и WebSocket библиотеката да си реферираме, т.е. да си вкараме в нашето приложение. Така, до тук добре. Нека да си дефинираме по какъв начин стават нещата до момента. Това, което сме направили, просто имаме три модула и ако пуснем нашето приложение, то абсолютно нищо няма да прави. Просто се изпълнява, понеже до момента само сме дефинирали три променливи, нямаме никаква функционалност. Следващото, което можем да направим, е да си дефинираме още една променлива, която всъщност ще ни е самия WebSocket сервер. Така, това реално е дефиницията на самия сервер. За да го инстанцираме, си създаваме нова инстанция от него. Тоест, просто на нас ни трябва нова инстанция на него и да я закачим по някакъв начин към HTTP Express. Сега ще видите по какъв начин тези три модула ще ги съберем на едно място и те ще почнат да действат в синхрон,
добавяйки функционалност една върху друга. Една върху, точно така, една върху друга. На принципа на middleware-ите, това се нарича middleware, когато между request-а и вашия код има нещо по средата, което изпълнява допълнителна функционалност и ви помага. Това може да са, освен тези модули, може да са, примерно, има така наречения body parser, който може да, получавайки текст, да проверява дали този текст е JSON, примерно, и по-надолу вие да получавате направо готов JSON, без въобще да се занимавате по някакъв начин да го парсвате или да проверявате, да правите някакви проверки. Така. Ще си дефинираме едно приложение. Синтаксиса на Express, на този middleware, за който си говорихме, е следния. Тук вече сме дефинирали едно Express приложение. И това, което на нас ни е необходимо, е да го вържем, да кажем на HTTP, на HTTP модула, че по средата, нали, всички реквести, които получаваш ти, искам да ги подаваш на експрес приложението, на нашия middleware, който ще прави някакви допълнителни неща върху него. По какъв начин става това? HTTP има... Васко, можеш ли да зумнеш малко, че не се чете? Да. HTTP има метод, който се казва create server, на който може да му се подаде middleware. Точно това правим в момента. Създаваме един сервер и по средата закачаме нашата експрес инстанция. Така, след това, след като сме ги закачили, на нас сървъра почти вече няма да ни е необходим. Каквото ще правим, ще го правим през app, през нашия middleware, т.е. то вече ни, след като сме го закачили, ни дава една много приятна допълнителна функционалност. Например, това, което можем да направим, е следното. Да кажем, когато потребителя удари, когато работа на потребителя е просто slash, да връщаме някакви статични файлове. Като ето тук е точно тази callback система, за която си говорихме. Когато тук закачаме един listener, който казваме, когато потребителя удари slash, т.е. основната директория, извика ето този callback, който ни е вътре. И тук ще използваме допълнителна функция на Express, която ни казва, която можем да кажем express.static, т.е. започва да сервира статични файлове от текущата директория плюс static, защото файловете сме ги сложили в папка static. Това какво ще направите? Когато удариме slash, Express ще почне да ни пуска статични файлове, които се навият там. Този евент на кой го закачаме? Това го закачаме, този евент го закачаме на app, на самия middleware. Тоест това е допълнителна функционалност, която това нещо, което седи по средата ни доставя. То ни казва, може да си дефинираш някакви раутове и ето тук един callback, който когато потребителя отиде, примерно на клона на черта SoftUni, ще си извика този callback и ние можем да напишем в отговор какво ти поискам. По такъв начин става. Можем да го направим и без Express, обаче тогава просто става малко по-допълнителна работа имаме, т.е. някои неща трябва да ги правим на ръка, вместо да вземем тази функционалност на готово. Окей. Другото, което ни остава е, имайки вече middleware, който ни връща статичните файлове, да си закачим също и WebSocket сървъра, защото по този начин WebSocket сървъра не знае къде, какво да прави. Т.е. той си е сам самичък, просто сме дефинирали някакъв WebSocket сървър. Можем да го вържим, като му зададем, като просто му подадем един обект, където му дефинираме кой му е сървър. Вече нашето приложение би трябвало да е готово, т.е. основните неща вече да сме ги навързали едно с друго. Нека все пак да проверим дали всичко работи както трябва. Еми, всичко работи както трябва, нищо не гърми. Защото още почти нищо не сме направили. Така, това, което ни остава да направим, е да кажем на сървъра да започне да слуша на някакъв порт. Примерно ще му кажем на порт 8080. И нека да видим сега какво ще стане. Ами, тук нищо не става, няма грешка, което изглежда добре, което изглежда обнадеждаващо. Съответно, когато влезем на localhost 8080,
получаваме статичния файл, точно с двете полета, които имаме, и с send бутона. Но до момента тази функционалност, ние все още нямаме никаква функционалност тук. Виждате, че абсолютно нищо не става. Това е защото все още не сме казали по какъв начин да обработваме, все още не сме започнали да обработваме съобщенията, които получаваме по някакъв начин. А това нещо реално пусна евент и така ли? Пусна веб сервер. Пусна веб сервер, пусна event loop-а, да. Когато се каже listen, event loop-а започва да слуша, всички тези worker thread-ове започват да слушат отзад, когато чуят примерно за връзка, посредством callback извикват и връщат контрола на нашето Node.js приложение. Хубаво. Нека сега да си вържим WebSocket сервера по някакъв начин и да започнем да трансмитваме съобщенията, които получаваме по някакси. В сайта на в NPM можем да отворим самия модул, който се казва WS от WebSocket и да видим, тук има изключително много примери, които можем да видим как можем да изпращаме, да получаваме данни. Има също така един много хубав пример, който е допълнителна функционалност Broadcast. Т.е. когато получим някакво съобщение, да ги изпратим на абсолютно всички, които са закачени, които в момента са свързани. Просто ще направим нещо много любимо на много програмисти, copy-paste driven development. Ще добавим точно този Broadcast, за да го имаме като функционалност, за да можем да изпращаме на повечето един потребител, т.е. абсолютно всички, които са свързани на нашите съобщения, които получаваме. И следващото, което можем да направим, е да кажем, тук вече отново ще видите ивентите. WebSocket Server on. Т.е. когато се случи този ивент, мисля, че connection се казваше, само да си погледна тук чичита. Така, on connection, да. И когато имаме connection, ще ни се изпълни тази функция, когато ще получи един WebSocket. Т.е. тя ще получи самата връзка. Това, което можем да кажем, е WebSocket.send. Така, имам тук един подготвен малък JSON, който е като Hello Message от системно съобщение, което казва здравей, което ще изпратим. Както казах, при WebSocket-ите комуникацията става само с стрингове, т.е. не можем да подадем направо JSON обекта, трябва да си го стрингифайнаме. Така, вече сме изпратили на потребителя, вече би трябвало да изпращаме на потребителя съобщение, когато се свърже. Нека все пак да опитаме, за да сме сигурни. Така, ето вече системата ни казва Hello, здравей. Сега ще направим така, че всяко едно наше съобщение да бъде получавано от всички останали потребители. Какъв начин ще го направим? След като вече имаме този WebSocket, т.е. вече като сме установили връзката, която имаме, можем да кажем следното. WebSocket on message, т.е. когато на този WebSocket се получи някакво съобщение, изпълни ето следното нещо, следния callback. Ще получим меседжа като отговор, като параметър, пардон, и можем да кажем broadcast. Message.date. И това би трябвало да е абсолютно всичко. Ето виждате, че на 34 реда горе-долу, ако махнем някой празен ред, може по-малко да станат, вече ще си имаме един готов, би трябвало да си имаме един готов чат сервер. Нека да видим дали всичко е както трябва. Name Васил. Hello you've men. Нещо не е както трябва. Сега ще видим какво, сега ще дебъгнем. Два еса има. Моля? Два еса. Тука ли? Тук би трябвало да е точно така, защото ние дефинирахме точно този broadcast. Ага. Това казваме на сървъра да broadcastне нашето съобщение. Така, нека да погледнем тук на чичита какъв е параметъра на connection за обекта. Сега ще погледна секунда само. На connection горе callback-а параметъра, тук да е WebSocket. Тук, на callback-а. Ама това е на променлива, няма проблем. Това е на променлива, това не би трябвало да има някакъв проблем.
Е, WebSocket се казва тук, променената от тази се казва по друг начин. А ти рестартира ли сървъра или той самичък се рестартира? Ами не съм. Няма да видим дали не е било това. Не, не би трябвало да има никакво значение. Така, тук получаваме някаква грешка. Unexpected end of input. Така, нека да видим какво получаваме всъщност. По какъв начин можем да дебъгнем отговора, който получаваме? Ами, когато отидем на network, примерно ако използвате Chrome, отивате на network, поглеждате WebSockets и тук вече може да видите под frames се разбира точно тези меседжи, които получават. Вие ги виждате в такъв чист вид. Мисля, че се сещам къде може да е проблема. Така, нека да видим така дали ще стане. Не е и това. Се върна към моята подсказвачка, за да видим какво точно правим. Това, което правя допълнително в моята, така да се каже, подсказвачка. И няма тук месечка дейта, никъде. Искам само месечка. Да, ами, нека да видим. Може и това да е. Точно това е било. Значи ние получаваме просто текста като нормален стринг на сървъра. И това е абсолютно всичко, което ни е необходимо, за да си направим един такъв чат. От тук нататък можем да си отворим това приложение колкото пъти си искаме. И когато напишем нещо на единия потребител, абсолютно всички го получават едновременно. Това е, виждате, че не е, не е нищо сложно. Node.js изключително лесен е за работа, изключително интуитивен е в един момент. И ви позволява една голяма гъвкавост. Имайте преди, че отзад зад него стои много голямо open source общество. Непрекъснато излизат нови модули, непрекъснато се работи по стари такива, да се апдейтнат. Тече много, много голям development. Както върху самите core, основните неща, така и към допълнителните модули и може да намерите пакет, който да ви свърши работа почти за всичко. Включително Mongo, MySQL, SQL Server, каквото ви хрумне, можете да намерите вече готов модул, който да работи с това нещо и модулите ежедневно се увеличават и стават все повече и повече. Така, ами това беше от мен. Надявам се да, въпреки малките така проблеми, които имахме по време на презентацията. Надявам се да сте разбрали, да ви е допаднало като технология, да сте разбрали, че да сте видяли всъщност колко е просто, че не е толкова сложно. Сега ще ви попитам, сега според мен е напълно подходящо време за въпроси. Ако имате някакви въпроси, нещо, което да ви е по-интересно в Node.js, как се случват някакви неща или като цяло въпроси относно дали демото или... Чувал съм, че има MVC фреймворк отдолу. Какво ли е? Ами, то не е само един, то има много MVC фреймворци отдолу, които са, които самия експрес може да се използва за това нещо. Като единственото, което се изисква от нас е да си организираме кода по подходящ начин. Но има темплейт енджини, има, нали, ако някой от вас са работили, примерно с ASP.NET MVC или с Ruby on Rails или с CakePHP или с която и да е MVC фреймворк, повечето знаете, че има силни темплейт енджини. Същото и в Node.js. Една от най-популярните темплейт енджини е Jade. И това е, но не е само тя, има много, които наподобяват вече познати за вас темплейт енджини. Можете направо да използвате и да работите така, както сте свикнали, с много малка разлика. Да? Тия WordPress тредове са някакъв тредпул ли са пази? Смисъл, той къстомайзабъл е колко да е голям, колко преди да има? Ами,
Out of the box, да, той се пази в един thread pool, точно има един thread pool, които са готови тредове, които през цялото време седят и слушат точно за това нещо. Напълно съм сигурен, че е къстамайзъбъл, но до момента просто не ми се е налагало по някакъв начин да допълнително го къстамайзъм. Ти можеш също така, имаш възможност да сетваш, когато имаш някакъв отговор или може да им задаваш допълнителни параметри. Примерно, ако чета такавата система, колко големи да са чънковете, които ще ти изпращат данни, може да кажеш примерно 4 килобайта или 5 мегабайта или колкото си поискаш. Това просто е колко време ще работят те, т.е. допълнителна customization може да му направиш и те ти връщат съответно резултата. И съм сигурен, просто не съм се занимавал до толкова, т.е. не ми се е налагало да ги къстамайзвам по някакъв начин, но съответно и ти можеш допълнително да си правиш допълнителни worker тредове, използвайки стандарт. Те са просто C и C++ тредове. Аз мисля, те са native тредове, не са някакви Golang интерпретар лоб неща като Python, а са истински тредове долу на машината. Да. Те са, това е готиното, че Node.js за това работи, нали, както под Linux, така и под Windows. Просто самите тредове, които комуникират с операционната система, са, нали, малко по-различни са процесите, които комуникират с операционната система, които правят реално връзката с хардуера. Но отгоре абстракцията, която е V8 engine на Google и самия JavaScript, всичко това си е еднакво за напълно навсякъде. Това е просто долу dirty down details, нали, които са. Те са малко по-различни, но вече е по-нависоко ниво. Начинът, по който пишем приложение под Windows и под Linux, са горе-долу идентични. Ако да? Дойдат едновременно няколко чат съобщения, паралелно ли ще ръднат или в опашка едно след друго? В опашка едно след друго, защото въпреки че има такава асинхронност, event loop-а сам по себе си той е синхронен. Той може да се каже, че е синхронен. Т.е. когато се изпълнява някакъв callback, той трябва да започне и да свърши своето изпълнение, за да има възможност вече някой друг да започне. Т.е. тук няма точно този проблем с... Т.е. много трудно може да се получи такъв проблем с локинг, с... стандартни проблеми, които са при многонишковото програмиране, когато два, примерно, race condition много по-трудно могат да се получат. Тоест, когато получим някакво съобщение, broadcast ще се изпълни, тоест, получим три съобщения едновременно, този broadcast ще се изпълни така, както ще се завърти целият цикъл, първият път на първото съобщение, когато е готово, тогава event loop ще продължи и тогава ще изпълни втори път broadcast, завъртайки абсолютно същия цикъл, т.е. изпълнявайки този callback. И по този начин си гарантираме един вид цялост на нашите callbacks. Тоест сме сигурни, че като започне, ще свърши без... би трябвало да свърши, без да се засече с някой друг. Да. Освен ако вътре нямаме, нали, съответно още callbacks и там вече става един callback hell може да стане. Пример за това ето тук, нали, имаме два callbacks. Единият път, когато имаме connection, тук вече имаме втори callback. Но в самия callback вътре, в самия сам по себе си се изпълнява синхронно, т.е. се изпълнява последователно. Ако имаме тежка операция от сорта, генерираме PDF, който отнема 36 секунди, какво правим? Ами, заради това, по принцип, Node.js се казва, че е много хубав за блокиращи операции от сорта на четене на файлова система, за веб сървъри, за по някакъв начин изпълняване на реквести, задачи, които изискват изчакване, обаче не се препоръчва за изчисления, защото трудно може, когато се изпълнява някакво изчисление, реално текущия процес се блоква. Той целият луп. Целият луп се блоква, докато не приключи цялото това изпълнение и след това на следващия му тик, т.е. следващия път, когато се завърти лупа, ще се изпълнят съответно callbacks. Генерирането на PDF-а трябва да се сложи на background и когато е готово, примерно да каже аз съм готов, оня си го поиска, някаква такава сложнотия. Да, ами единият начин е точно да, примерно да се направи, сигурен съм, че има някакви библиотеки за това нещо, даже може сега да погледнем дали има някаква библиотека за работа с PDF, но ето тук примерно има първата, която ми изкочи, сега тук Project Deprecate, да, do not use. Така. Има изключително много библиотеки, непрекъснато се добавят нови. В случая за PDF
едно от решенията, няколко решения може да, да се предложат. Едното е точно ние да си направим допълнителен, нали, worker, който да се справя с това нещо и посредством callback системата да ни, да ни връща готово, примерно готовото място, което е запазил PDF-а. Другия начин е да стартираме един малък клъстър, който да ни пусне примерно 4 нови приложения и едното да се занимава само с това нещо, да, да прави PDF-ите, а другите съответно да, да правят някаква друга обработка асинхронно. Някакви други въпроси? Да, може да кажа в GitHub, да има линка. Да, разбира се. Така, даже още сега, ако искате, може всички да се накачим, да видим дали работи както трябва. Ако някой от вас, нали, има лаптоп и се е вързал към Vivacom 3G Wi-Fi, може да ме намери на ето този, ето този IP адрес, порта 8080. Така, а иначе самия проект се намира ето на този адрес, като така. Някой успя ли да се вържи към чата? Май не. Та, това е проект. Моля? Паролата за Vivacom 3G Wi-Fi. Ема тук. Давай да направим почивка. Това е адреса на проекта, където имаме както source code, така и самата презентация. Искам да попитам нещо. Да? Някъде сейфват ли се логовете с съобщенията на чата? На нашия чат ли? Да. Ами не, в момента не, но ти можеш да си добавиш по какъвто искаш начин, дори с извикайки стандартния конзол лог, с който сме свикнали първоначално да дебъгваме JavaScript. Когато използваме Node.js, когато напишем конзол лог, то ни пише на, на конзолата, т.е. на команд промпт, ако използваме Windows, или на Shell, ако използваме Linux. Аз съм само още много въпрос. На цялото, където направи module export, беше равен на Гош, на Иван, на кой? Да. А това нещо къде живее? Не живее. Значи питаш кой, както казах, кошката къде живее. Да, да, да. Така. Гошка. Казваш му да има гошка къде живее. Тези казвам module export, гошката реално беше обект, който къде отива. Значи, как работи цялото нещо? Ето сега ще ги отворя тези двата. Ego Simple Module. Ето това нещо питаш къде живее. Ами това само по себе си седи като един просто файл на файловата система. В момента, в който някой се опита да го прочете, т.е. в момента, в който някой се опита да зареди този модул, това нещо се хваща, евалва се, т.е. прави се все едно евал, изпълнява се и се зарежда от тогава в момента. Т.е. тук ако направим някаква промяна и го прочетем от три различни места, ще имаме реално три различни инстанции на Гошо, три различни гошовци. Като ако има промяна в единия, другите двама няма абсолютно по никакъв начин да... Защото те, това са отделни места в момента, където се пазят. Няма... Има други способи точно за dependency injection, dependency resolver има, които ти позволяват това нещо, но това е малко по-адвансно, нали? Малко по-нататък такива теми има. А това тук от RequireJS ли си хендълва? Моля? От RequireJS ли си хендълва? Виж, това не съм сигурен. Сега ще разберем. Може и да не разберем. Не съм сигурен, но доколкото знам, начинът по който действа е много близък до RequireJS, т.е. напълно възможно и самия RequireJS да се използва. Защото използва на Require, например, Export или WS като директни имена на namespace, а за да стъпиш Gosh, използва текущата папка на кой е на Gosh, т.е. кога се получава някакъв конфликт и трябва да има resolution на кой модул да се викне всъщност. Ами, да, това е много хубав въпрос. Това, което е направило впечатление на колегата, е, че в единия случай, когато казвам require, му давам релативен път с точка на колона черта, в другия случай направо някакво име, както беше с HTTP Express и така нататък, другите модули. По какъв начин прави разликата? Ами, когато използваме направо някакво име,
Node.js го търси или в своите вътре core модули, или в папката node-modules. Когато използваме релативен път, ние казваме къде се намира този файл, т.е. той въобще не го търси в node-modules, т.е. не може да стане точно такава, такъв конфликт. Когато му дадеш релативен път, то отива и търси точно този файл на това място. Ако бъркаме по някакъв начин името, ще изгърми с грешка, не намирам такъв файл, т.е. такъв файл не съществува. А тогава, ако на гост му дадем module export с някакво друго име, т.е. може да го експортнем с име, което да влезе в пътя на Node.js? Имаш предвид тук, ако даме вместо Гошо, на Module Export може да му се подаде под какво име да се, да се разбира този файл? Не. По какъв начин работи? Ние му казваме просто модула, който е нашия, сме кръстили Simple Module, и получаваме като, като отговор съдържанието на Module Export. Тук можем да сложим едно, две, три, каквото си поискаме. Какъвто идея обект или функция, това е нещо, което получаваме, независимо от името на файла. Т.е. те двете са напълно независими едно от друго.